И здравейте, хора! Днес стримваме на Майнкрафт. Днес ще направя един нов свят. О, как си удари главата преди го. Този стрим ще бъде само 8 минути. Но първи стрим, добре. Само как това да го махна. Това все пак ми е първия стрим, не знам. Ето ни. Така, махнах го. Кефи ме най-много нещото, че имаме крилата. Разбира се, крилата. Които може да обикаляме навсякъде. Лошото е, че нямаме такова ракети, иначе с крилата си обикаляме идеално. Ето. И съм още хайпна, че може да се събираме от дилърите пас. От